ПВП част. И си смених скина на Трал. Те-те-те-те-те. Епо! Да, вече би трябвало да сте гледали Survival. Къде си, бе, Трей? Кола край! Горе ли си? Кола край! О, бе, Трей, престани се ли гавиш, бе? Кола край! Къде си, бе? Кола край! Горе си, нали? Кола край! Пикай ми, че съм ако кола край! Видяхте. О, я ми виж так. Коляш крави! Кола край! Момче. Аре, бе! Говори възпитано. Това, че казваш колем крави. Коля крави. Кола край! Имаш ли лък? Да. Метай. Не. Айде, де. О, благодаря за идеята, че си го енчантна. Аз тъкно щях да си енчант на едно нещо, тъкно съм на енчантинг тейбъл и едно зомби ме гръмна. Това бе, така си изгубих меч. Гледай тя. Сила едно за ниво 5 е аз тъп. Ти какво ми ще правиш? Mining Expedition? Не, ще се бия. Ефо, какво ти я правиш? Не натискай F3. Ако натиснеш F3, базата ни отива. Кое? Ако натиснеш F3, базата ни умира. Базата ли? Да, ще ни огрипват, знаеш как лесно. Защо? Защо ще ни видят координатите? Знаеш ли какви са хората? Не е възможно да ни видят координатите като натисна F3. Само ние си ги виждам. Хората, те хора. Натиснала ли си F3? Не, спокойно, само когато Беше копая. натиснала F3, просто. Взимам да меча и те троши. Само когато... Стига нещо ми се бъгна от това. Всъщност, Трей, ти когато си смениш скина и главата ти се сменя. Знам. Стига, бе! Ти видя ли ми стаята с почетните ми глави? Стига! Какво бе? Нещо ми бъгва флекс тайпа. На мене ми лаги. Здраво, както обикновено. Разбира се. Да, вижте, аз съм с Texture Pack. Озо или Overcraft. Трябва да видя. Texture Pack е як. Речето е те. Той е Трей. Виждаш ли го ония горе железния? Имам неговата глава. Той къде е в PvP-то една желязна, къде имам нейната глава. Че са... В холма ли си? Да. Ела, стой там, да ти покажа нещо. Нещо тъставо много. Трябва да направя нещо. Влезни в моята стая. Чакай, че да си скоча пържолките. Готвя си пържолките, бе, Жоро! Жоро, дебреде! Виж, бе, Трей. Всъщност няма как да ни огризват, защото ние си имаме честовете. Те какво ще ни вземат? По-добре да си реснеш всички честове. Трейчо, виж главите. Тия глави днеска ги взех всичките. Аз отивам на ПП. И аз там отивам. Трей. Я ми дай само една минута. Трей, дали клиповете ще станат по-дълги от 15 минути? Ние в колко часа снима? Яре да убием един-двама и ще завършим клипа там. Ако не ни убият до тогава. Не, чакай, аз си прибирам всички неща, ще си направя айрон неща. Откъде айрон? Знаеш колко имам в честовете? Няколко стак. Да, Трей. Направи ги тия двойни честове. Аз не мога да отварям нищо. Аз направих базата. Да, моята стая е по-секси. Трей, снимаме. По-секси. Яко! Я натисни F4. Да, ще направя снимка. Нали? И секси. Не, просто ти се премества числата. И секси. Как така? Кои числа ти се преместват? Червените. Моята стая е по-секси. Ама аз нямам червени числа.
Значи ти не снимаш. Не снимам, но просто съм го направил така, че да няма червени числа. Аз си харесвам червените числа. А какво означава бенчмаркс? Бенчмарк. Да. Създаване на крафтинг тейбъл. Не бе. Това е от фрапса. Бенчмарк. Не знам. Не ми пук. Аф е тука. А? Аф е тука. Това не е истинския, нали? Истински е. Да, бе! Да бе, аз го питах. Да. Да, той снима. Баш, че лъж. Той снима тука клип. Виждаш си му канал? Да. Ого, яко. Аре да го пуцаме, като снима. Ще го пуцаме. Виж ги тия горе, всичките са от един отбор. Да, бе! Да. Затова ми дай лък да ги разпуцам. Нямам пари. Се взимат пари. Фалшив. Значи е друг. Знаеш. Значи има два афафовци. Има двама афафовци. Как да има двама афафови? Те не си крадат акаунтите. Не, просто на един малко БГ, на другия има голямо БГ. Това няма никаква разлика. В Крал БГ веднъж влязох с лок тим код пълноглавни. Как обикновено влизам с пълно малки. Убих афаф. Да съм му взел главата. Не съм. Аз още седя в PvP-то. Убих афаф, но не му взех главата. Фафа. Ама не му взех главата. Как? Тук се тупо. Беше горе. Какво? Отивам и в хома. Аз трябва да ставам. Защо? Не знам. Нищо, аз ще продължа с него. Аре, чао на всички от мен. И от мен. Ще се видим след малко. Чао хора. До утре. Помнете Аре, чао. да се абонирате и да харесате клипа. И коментирайте. Да видим след малко.